Здравейте, добре дошли отново в моя канал. В днешното видео ще ви взема с мен и в момента се оправяме, тъй като отиваме на пазар с Арчи. Знам, че отдавна искате видео с него и затова реших такъв по-хубав повод от този, когато ще ходим да му купуваме дрешки за зимата, тъй като Арчи е с много тънка козинка, тънка кожа и не е куче, което е създадено за зимни условия. Още от сега вече започва вечер да трепери и се нарежда тук пред печката да се топли. Заради това реших да му взема дрешки и така, ще ви взема с мен и се надявам това видео да ви хареса. Аз ще си облека тази тениска, за да съм в тон с Арчи и всъщност не съм я обличала до сега и без това и ще съм с нея за видеото. А на него мислех да му облека ето това червеното, за да сме в червено. Обаче е много топло навън днес, за щастие, хубаво времето и няма да го мъча животинчето. Все пак преди всичко е важното да му е комфортно и затова ще му сложа ето тази каишка, която е от Джумбо, червена с кокълчета. Харизва ли ти, мамо? Харизва ли ти? Но ти си много хубав. Кой хубав, Арчи? Да? Доволен ли си? Има ли чок тела, тук си дори. Стой сега. Стой малко да те снимам. И че си модела, ма. Арчи, а какво стана, мамо? Много ли е това място? Айде следващото ще пробваме ли, мамо? Това ще ти го взими, мамо. Ще ти го взими. Ама как му ходи? Ти е голямо, така да знаеш. Ти си много дребен, бе, мамо. Още не си пораснал. Арчи, Йоа, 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 Арчи, Йоа, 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 и мой всичко ти ходи, бе, мой мъйчо. Жалко, че не си момиченци. Как му спря да ни... Прича ли ти да ме ти уби?
приключихме с пазара и с разходката и сега реших все пак да ви покажа нещата, които всъщност купих на Арчи от Chiquita Fashion Dog. Му взех, ето, секунда да не шумим. Вижте колко хубаво ми опаковаха дрешката. Взех му, ето, това, което аз го наричам якенце упорито, не знам защо, макар да не е такова, но може би заради ципа и самия модел ми прилича на якенце. Много сладко стои и въпреки, че е доста тъничко, смятам, че ще му пази, ако деня е по-ветровит и не е твърде студено. Заради това и му го взех. И много ми харесва, че ето тук има цип, от който излиза нагръдника, тъй като когато водя Арчи с повод, му слагам само нагръдник, не използвам нашийника, защото все имам чувството, че ги души. И това е доста удобно. В магазина Chiquita си шият сами дрешките и тъй като повечето неща, да не кажа почти всички, освен това якенце му бяха доста големи, дори най-малките размери. Само това му ставаше, но и това много ми хареса, затова му го взех. Но ми казаха, че сега ще излиза новата им зимна колекция с зимни дрешки, което означава, че скоро пак ще ги посетим. Искам да им благодаря, че ни позволиха да снимаме в магазина, защото за мен това означаваше много. Не всеки му е приятно да му се снима в собствеността. Магазинът им е страхотен, просто е една моя детска мечта, която имах като бях по-малка. Много ми харесва, освен обстановката, начина по който са си изпипали всеки детайл, всеки орнамент, всяко нещо е на правилното място, няма нищо прекалено и отношението им е толкова мило и страхотно. Просто съм изключително впечатлена от цялостното ни прекарване там, не само от дрешките, но и от обслужването и от обстановката. Следващото нещо, което взех от Chiquita, са ето тези кърпички за зъбки, очички и уши, тъй като ушичките не се мият, не се къпят, е хубаво да се почистват и аз не знаех, че има такива. И ги взех и трите, защото е много важна хигиената на кученцето да се поддържа, за да може и то да е здраво. Също зъбките винаги ме е било страх, когато ще дойде момента да се налага да му мия зъбките, защото малките породи са предразположени към зъбен камък и проблеми с зъбите. Но това смятам, че е доста добър вариант. Той хич не обича, като всяко животинче, да му се бърка в устата и заради това смятам, че това е доста по-добър вариант от миенето на зъби с четка. Това е за сълзичките, на него постоянно му сълзят очичките и е хубаво да се почистват. И да, това са трите неща, които им взех. От магазина ми подариха и лакомства за Арчи, които смятам още веднага вече оползотворих и смятам да го награждавам с тях. Много обичам да му давам лакомства. Някой път ще направя видео и за това какви хранителни добавки му давам, като лакомства, като витамини, освен храната, каква храна. Ако ви е интересно, може да ми пишете да направя и такова видео. А в следващия магазин, в който бяхме, който се намира в Paradise Center, не съм снимала много вътре, тъй като също имат много хубави дрешки на Добас, на Pinkaholic, които аз много харесвам още от моите кученца, които са във Варна. Но там жената, честно казано, беше малко страшна, беше малко сърдита и не посмях да помоля да снимам вътре. Но затова малко си откраднах кадри извън магазина и оттам му взех всъщност две неща. Това е първото, това е якенце, което е на Добас и е, вижте колко е сладко космонавче, то е цяло като гъщеризон, тъмносиньо и вътре е много мекичко, много хубава, мека и приятна материя. Просто това е за най-студените дни в зимата, просто когато го изкарвам на въздух, за да не стои затворен, да му е топличко и да му е мекичко. Честно казано, виждам, че в момента, като му го пробвах, е малко дискомфортно, затова и сега няма да пробвам дрешките, защото не искам да го тормозя, до сега ги пробва по магазини и е изморен. Не искам да го тормозя, затова ще ги виждате напред в видеа и в снимки, но смятам, че неговия уют и здраве е най-важно. И да, последното нещо, което му взех от този шопинг за кученца, е ето това страхотно сладко якенце. Просто е толкова красиво, толкова е... не знам, на някой може да ви се стори, че не е мъжко заради паетките на качулката, но смятам, че самия модел
е унисекс. Вижте, отново има вата. То е малко по-тъничко и е само якенце и е идеално сега, като захладнее, като духа навън. Защото той излиза навънка и почва да трепери, когато е студено и мен ми е много жал. И да, тук се стяга. Малко му е хлабаво, малко му е големичко, но той е толкова мъничък, че почти няма дрешки, които да му стават. Заради това и ми е по-труден избора. И това якенце е на Дубас. Той има капсулки тук. Ето така се отваря. И вижте колко е мекичко. Просто си представям колко му е топличко, само като го гледам. И вижте какъв сладур е. Скоро ще кача снимки в Инстаграм с него, така че може да ме последвате в Инстаграм. Арчи, твоите неща ли гледам, мамо? Ела. Ева, мамо. Ева. Ева. Какво е стана, мамо? Ева. Ева така, мамо. Ева. Айде, кажи чао. Време е да приключим това видео. Това беше от нас. Надявам се видеото да ви е харесало. Надявам се да ви е било интересно. И ако искате още видеа с Арчи, имам някакви идеи, така че може да ми пишете в коментарите, за да ги осъществя. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао! Кажи чао, мами. Чао, мами. Чао. Чао. Чао.